вечер. Мисля, че се чуваме. Тази вечер ще се надявам да разберем неща, които са ни полезни в решенията, които взимаме в живота си и това как да търсим Божията воля. Предполагам, знаете, че има историци, които се ровят в земята, търсят разкопки и намират някои неща интересни. И някой път тези неща, които намират, са само останки, щупени, примерно част от кост. И вече започват да гадаят от това, което намират, как изглеждала цялата кост, но от тая кост, на коя част на тялото е било, опитват се да надградят на базата на костта, как изглеждало цялото животно, но преди колко години е било. Доста скъдна информация се опитват да нарисуват някаква картина с доста предположения. Аналогично, в криминалистиката, когато събират информация, полицаите понякога трябва да изградят образ на престъпника, на база на свидетели, на база на истории от жертвата, било то да нарисуват как изглежда или да направят психологически профил на престъпника. Отново, опитвай се да изградят това, разполагайки с откъслична информация. Ние, всеки един от нас, в ежедневието си трябва да взимаме решения. Било то по-малки или по-големи решения за живота ни, за служението ни, за хората около нас. И ние не разполагаме с пълната информация. Ние разполагаме с частична информация и се опитваме да я нагласим. Някои хора, като мен, се опитваме да се ровим в миналото и на база на това да вземем решение. Други хора с голямо въображение, те направо си представят някои неща, какво ще се случва. Трети са много нерешителни и така нататък. За да ни помогнем в това да взимаме по-добри решения в живота си, ще използваме като пример, като образец, който да разглеждаме тази вечер, македонския призив. Призива на апостол Павел да отиде в Македония. И ще прочета от Деяния на апостолите, 16 глава, 6 до 10 стихове, който има възможност, може да се изправи. Ще прочета от Деяния на апостолите, 16 глава, 6 до 10 стихове, където се казва: И апостолите преминаха фригийската и галатийската земя, като им бе забранено от Святия Дух да проповядват Словото в Азия. И като дойдоха до Мисия, опитаха се да отидат в Витиния, но Исусовия Дух не им позволи. И така, като отминаха Мисия, слязоха в Троада. А през нощта на Павел се яви видение. Един македонец стоеше и му се молеше: Ела в Македония и ни помогни. И като видя видението, веднага потърсихме случай да отидем в Македония, като дойдохме до заключение, че Бог ни призовава да проповядваме благовестието на тях. Господи, молим те да ни говориш тази вечер и наистина да изведем важни поуки за това как да гледаме на теб и на обстоятелствата, които се случват в живота ни. Дай ни концентрация и наистина доверие в тебе. В името на Исус Христос се моля. Амин. Може да вземете местата си. Действието се развива по време на второто мисионерско пътуване на апостол Павел. Може да го изкараме на картата, защото ще ви споменавам различни градове, просто да може да ги виждате горе-долу, къде са, да имате някаква географска образна представа. Това случва след първия събор на църквата в Ерусалим. И Павел решава да навести църквите, които е основал по време на първото си пътуване и да ги утвърди. Това се нарича пастирска грижа. Всеки един духовен водач, пастир, който е допринесъл за едно църковно общество или за повярването на даден човек дори, или за израстването му, има на сърце това общество или този човек. Вярвам ви се е случвало, ако сте допринесли за някой след това, искате да го чуете, дори да живеете на много голямо разстояние, да го посетите, да го насърчите, ако е необходимо. Това се случва и с апостол Павел. Той иска да подсили църквите. Освен това, той трябва да им занесе решението на събора, което също се очаква да затвърди тяхната вяра и правото им учение.
Павел е толкова убеден в начинанието си, че дори по пътя се скарва, още преди да тръгне, се скарва с Варнава, своя наставник. Това е много сериозно нещо, което може да направиш, да се разделиш с този, който е изграждал във вярата. Началото на пътуването му върви по план. Но в един момент той започва да среща духовна съпротива. Интересното е, че тази духовна съпротива не е оттам, откъдето обикновено я очакваме. Ние знаем, че Сатана и неговите ангели много често застават на пътя ни и ни пречат дори добри неща, свързани с служение и осъществим. Но в случая не е така. В случая, като проследяваме текста, става ясно, че съпротивата всъщност идва от Троицата. Троицата се явява на Павел. Казано ни, че първият път той е спрям от Святия Дух, вторият път Исус и накрая Бог му говори и му дава наставление да отиде до Македония. Чрез македонеца, който вика за помощ. В тази ситуация, ние, които сме християни, или веднага от по-дълго време, които сме християни, се сещаме и казваме, Павел има от две отворени врати и една затворена врата. Две затворени врати и една отворена. На това пъти е бил спрян. И ние ги разпознаваме често в живота си тези затворени врати и отворените врати. Понякога е по-трудно да ги разпознаем. Но ни се иска тази вечер да задълбаем малко повече и да ги разгледаме малко повече в детайли. Какво се случва при затварянето на тези врати? Как отива от една на друга? Колко време минава? И така нататък, за да стигнем до ситуацията с отворената врата. Този текст подига купища въпроси. И аз обичам като отворя пасаж и да си задавам по-трудните въпроси. Сказвам какво не се вързва тук. Ако трябва да го обясня на някой, който ще се заяжда с мене, какви детайли ме интересуват. И малко въпроси, които да ни разчешат мозъците. Павел по своята воля да тръгна да утвърждава църквите в Мала Азия. Не беше ли угодно да тръгне на това пътуване, че да бъде спиран? Бог не чули молитвите на другите ученици, които го изпратиха с молитва и го препоръчаха на Божията благодат, както се казва в Деяния на апостолите 15-40 стих малко по-рано. Угодно беше и дори виждаме, че той имаше успех. И това е защото той изпълни задачата си в областите Сирия и Киликия. След това направи същото и в градовете Дербия, Листра и Икония от областите Галатия. Даже в Листра към делото му се присъединява още един верен ученик и това е Тимотей. След Галатия даже полагат същата пастирска грижа и за църквите в областите Фригия. Едва в областта Азия те са спрени за първи път. Тоест виждаме, че затворената врата не идва толкова рано. И още повече, че историческите факти сочат, че не само е наставлявал вече съществуващите църковни общества, но пътувайки той е благовествал и е основавал още църкви. Знаем, че това е по Божията воля, да хора да се спасяват и да се основават нови църкви. Така че да кажем с лека ръка, че той служението, което е извършил, не е било по Божията воля или не се е молил или по някакъв начин е правил нещо грешно, не е вярно. Те обиколиха половината Мала Азия, виждате на картата, това огромно разстояние, преди да бъдат спрени. Следващото важно уточнение е, че когато бяха спрени от Святия Дух, те не получиха инструкции на къде да продължат. Случвало ли се на вас? Спрян си, обаче няма информация, няма наставление какво да правиш от тук нататък. Бог мълчеше този въпрос. Затова Павел като един разумен, и даже всъщност доста деен човек, той отново тръгна на път към следващата логична посока, на север, към Витания. Знаем, Павел, трудно можем да го спрем, не е като нас, съвременните християни, ако срещнем затворена врата и чакаме. Но Павел продължи. След като втори път не му беше позволено да върши служението си, този път в Витания, Павел отново не се спря и не чакаше глас от небето, който да му каже на къде да отиде. Той тръгне към Троада. Троада е пристанищен град, който се намира на 12 метра от древна Троя. Виждате там, върви в Лего.
Искам да се спрем малко повече на тези затворени врати. И в двата случая нямаме никакви детайли за това как точно е бил спрян. Затова, ако искаме да знаем само, че е бил спрян чрез Святия Дух и чрез Исус, но ние не даме на никаква конкретика, т.е. не знаем как е се случила тази затворена врата. И в това може да е поле на широка спекулация и интерпретация, как Господ затваря вратите в живота ни, така че трябва наистина да сме внимателни. И трудно можем от този текст да направим ясно заключение как Бог ни спира. Така че нека да не гадаем точно как е бил спрян. Вторият любопитен факт е, че в двете ситуации Павел не спира пътуването си. Ако на нас не се случи това, нашия инстинкт е спираме и чакаме инструкции. Не, аз не знам какво да правя тук нататък. Това е затворена врата. Няма да продължавам, ще чакам сигнали, ще чакам Господ да ми говори по някакъв начин. Ние не предприемаме никакви действия от страх да не би да направим нещо, което не би било угодно на Бог. Какво беше обаче това, което караше Павел отново и отново да тръгва, въпреки затворените врати и въпреки липсата на точни инструкции на къде да продължи? Дали Павел беше безразсъден? Не знам, трудно ми е да се изкажа в този въпрос. Дали беше непокорен на Господ? Не мисля. Дали разчиташе повече на собствените си сили или на Бог, а не на Бог? Или пък не се беше добитал до Бог, когато тръгваше на тези места? Или пък не знаеше как да разтълкува какво Бог му казва? Не мисля, че е така, защото християните вече 2000 години ние се учим от живота на Павел и от това, което е записал в Словото. И за да осложним допълнително ситуацията, ще ви дам още няколко факта. Виждате на картата, разстоянието между различните градове, които е посетил в Мала Азия, са огромни. Те са от 100, 200 или 300 км. Дори днес с модерните превозни средства да пропътуваш едно такова разстояние се изисква своята подготовка, усилие, умора, гориво и така нататък. И Павел, въпреки че тогава пътуванията да изминеш в тези прашни пътища римски 100, 200, 300 км си е било доста сериозно усилие и ти нямаш ясни инструкции от Господ, но пак тръгваш да вървиш по този път. Какво кара Павел да тръгне по това трудно пътуване на няколко сотен километра без водителството на Бог, с негативен опит от предното му пътуване? Аз виждам две причини, които едната води към другата и искам да ви ги споделя тази вечер. Първото, което виждам е, че Павел имаше доверие в Бога. И това е много критично важно. Да вървиш на сляпо, да си удреш в затворени врати и въпреки всичко да продължаваш да вървиш, това може да го направи само човек, който се доверява на Бога за всяка една крачка от живота си. Това може да го направи само човек, който осъзнава своята пълна зависимост от Бога. Човек, който е наясно, че всяка една глътка въздух, която поемаме, е заради Божията благодат, заради Божията добра грижа към нас. Павел знаеше, че дори в ситуации на неяснота, на непълна информация, ние пак можем да се доверяваме на Бога. Можем да се замислим за това. Какви са ситуациите, в които в момента са ти неясни? Ти иска да виждаш повече, обаче не го виждаш. Можеш ли в тези ситуации да се довериш, да се отпуснеш в ръцете на Бога? Знаете ли, в някои фирми правят такива тимбилдинги, както им се казва, за сближаване на колектива. И има едно упражнение, в което нареждат две редици хора, две редици колеги и един застава между тях с гръб и трябва да се затвори очите и да падне в един момент и другите да го хванат. И това означава, че той трябва да се довери, че те няма да си направят майтап с него, ами наистина ще го хванат. И понякога Бог иска точно това от нас. Ние да му се доверим и да знаем, че той ще ни хване. Няма да ни оставя да се подхлъзнем, няма да ни оставя да се изкълчим глезена. Но как се постига едно такова доверие? Как се получава едно такова сближаване с Господа? Павел можеше да се довери на Бога, защото Павел познаваше своя Бог. Това е втората причина. Да познаваш Господа. Колкото повече познаваме Бог, толкова повече можем да се отпуснем в Неговите ръце.
Това не означава, че животът ни ще бъде перфектен, розов, че няма да има никакви трудности. Точно обратното. Това означава, че когато дойдат трудностите, ние знаем на кого да се доверим. Това означава, че дори в долината на мрачната сянка да минаваме, Бог пак е с нас. Той ще изведе на зелените пазбища. Тези тихи поляни може да се намират на стотици километри разстояние, на много месеци пътуване, но Той ще те отведе до там. Дори да не знаеш кога и как, Той знае и ще те отведе до там. Така че в момента замисли се, кои са затворените врати в твоя живот? От колко години чакаш някоя врата да се отвори? Колко стотици километри вървиш, задавайки въпроси на Господа, и то трудни, но отговора все още го няма? Може би чакаш подходящия брачен партньор, може би чакаш спасението на близките си, може би чакаш изплащането на дългове, може би чакаш подходяща работа, може би чакаш многоточие. Вие може да поставите това, което вие чакате. Посланието от апостол Павел е: продължавай да вървиш. Виждате на картата километрите, които той вървеше, за да изпълни, за да служи на Господа. Продължавай да вървиш. Едно от най-ценните качества, които трябва да изградим като християни, е да се доверяваме на Бога. Бог иска и се наслаждава в това. Знаете, най-малкия ни син е на малко повече от годинка и наскоро проходи. Едва залита клатушка се насам на там, но се много се радваме на това. И това, което правим, особено когато съм много изморен и имам нужда от малко да се зарадвам, го хващам на ръце и почвам да го гушкам или да правим разни изпълнения с него, авиошоу. Това съм го правил и с по-големите му брат и сестра, като бяха на тази възраст, когато все още бяха лекички. И хвърчим, и в началото той се радва, гушка. Обаче като направим нещо по-страшно, усещам как малките му юмрушта се впиват в мене. И точно в този момент аз изпитвам огромна радост, огромна наслада, сърцето ми се разтапя. Защото детето ми, когато е изпитало страх, то се е облегнало на мене. Защото знае, усеща, че там е подкрепата. И точно това си искаме и ние да правим. Когато е страшно в живота, когато авиоспектакълът е станал много опасен, ние да се вкопчим с малките си тела към всемогъщия Господ и да търсим опора в Него. Бог изпитва наслада, когато ние го правим това нещо. Представяш ли си? Ние си мислим, че Бог изпитва наслада, когато ние правим велики неща за Него. Не, когато благовестваме, когато служим, когато правим някакви неща в църквата. Да, изпитва наслада в това. Обаче Той изпитва и наслада тогава, когато си в житейската криза и се вкопчиш в Него. Историята на Павел е като в американските филми. Има щастлив край. Когато е спрян за трети път в Троада, той вече получава ясните инструкции. След хилядите километри пътуване, той му се казва, че трябва да препътува още хиляди километри, за да изпълни следващата си мисия в Македония. Да занесе благовестието в Европа. Континентът, който е люлка на християнството през последните 2000 години и който е изпращал мисии, които да евангелизират след това останалия свят. Две затворени врати, една отворена, но тази отворена е с уникална мисия да евангелизираш Европа. Ясните инструкции, за които ние всички ние повторяем. Няма ли да е много полезно в живота ни, ако преди да започнем каквото и да е начинание, да имаме 100% гаранция от Бог, че всичко ще е наред. Че всичко ще стане точно както сме го планирали ние. Можем ли с няколко молитви да изкопчим от Господ информация за бъдещето ни? Не смятам. Вместо да изкопчваме предсказания от Бог, Той иска от нас да вкопчим ръце в Него. Той е суверен, Той взима решенията. Той знае кога и колко информация да ни дава. Той знае кое е най-доброто от нас. Това е Неговата част. Нашата част
е да му се доверяваме. И към края искам да ви разкажа лична история за това как аз минах през месеци на затворени врати и какво се случи след това. Предполагам, че много от вас имате такива истории, но понеже в момента аз съм с микрофон и трябва да разкажа аз моята си история. Действието се развива през 2007 година. Тогава завършвах висшето си образование в университета. И завърших бакалавърска степен. Като студент, през уговорката с родителите ми беше, че през зимните месеци, през тези месеци, когато съм на университет, те ще ме издържат. А лятото аз ще работя и ще се издържам. И понеже бях на морето, покрай туризма има много възможности за работа, аз работих в един туроператор. И така, през 2007 година завършвам висшето си образование и трябва да се явя на държавен изпит през юни месец. Да, обаче сезона започваше тогава още в едни златните години на туризма през 1 май и започнах на 1 май работа. И юни месец ми беше много трудно да се явя на държавен изпит и си казвам, че се подготвям по-нататък, септември ще се явя на втората възможна дата. Да, обаче тогава ме повишиха и имах много повече работа, много повече отговорности, работих късно, време цяло лято не остана за уроците. И септемврийският ми изпит съответно трябваше да бъде отложен за следващата възможна дата, която беше през януари. Да, обаче, аз завършвах бакалавърската си степен и следващата стъпка беше да запиша магистратура, което става през септември. Т.е. сегаваш се на държавния си изпит, взимаш го и с този документ, че си го взел, записваш магистратура. Като отидеш в януари на държавен изпит, няма как да запишеш магистратура. Така че аз първо пропуснах възможността да уча магистратура тогава. Второ, оговорката помните с родителите ми, ако учиш, ще издържане. Ако не учиш, ти ще трябва да се издържаш, което е много правилно. И за младите хора не трябва да се учат на лентяйство. Така че аз съм благодарен за този урок, който получих тогава. Но това за мен означаваше, че след края на лятото аз трябва да се търся друга работа. И неприятностите идват една след друга. Това се случва през 2007 година. Помните, през 2008 година започна световната финансова криза. Такива финансови кризи не стават изведнъж. Има неща, които се случват много напред, докато се стигне до големия колапс. През 2007 година вече бяха започнали туроператори в Западна Европа да фалират. И реално рязко ни спадна работата в края на лятото, през септември-октомври. И решиха целият нашия отдел, който беше да го закрият един месец по-рано. Тоест, ако заработи до 30 октомври, както беше по едно време с дългия туристически сезон, аз трябваше да заработя до 30 септември. И за капак, една заплата по-малка. Тоест, не мога да си продължа образованието, трябва да се търся друга работа и една заплата по-малка. Отнеми 8 месеца да си намеря следващата работа. Обаче тези 8 месеца бяха една разходка с Господа. Една разходка, за която не съжалявам. И сега ще ви разкажа някои неща, които се случиха през тази разходка. Първото нещо, което се случи, е отивам отчаян до банкомата да си изтегля последната заплата, която съм получил. И не знаеш, там като изтегляш, ти изписва наличност колко остава. И на банкомата на екранчето излиза една огромна сума, няколко пъти, колкото заплатата ми. И аз чуя какво става. Нали, така разтъркваш очи в такива моменти и си казваш, той Господ, че е велик, велик е, нали, ама чак пък такива чудеса, нали, в наше време сигурно не се случват. И наистина това пише в сумата, като разучих какво се случва, се оказа, че заради това, че са ни съкратили един месец по-рано, трябва да ни изплатят обезщетение от няколко заплати. Слава на Бога. И с тези пари, като живеех по-скромно, издържах през следващите 5 месеца. Обаче работа все още не идваше. Кандидатствам на най-различни места, тогава все още икономиката вървеше много добре. Аз имах стаж в много хубави фирми и беше много изненадващо, защо не ме взимат на друга работа. Влизаме в 6-тия месец, на мен парите ми свършиха. И тогава точно беше някъде пролетта, когато се подаваха годишните данъчни декларации. И малко е сложно икономически за обяснение, за което не са икономисти, но
Поне аз бях работил няколко месеца срещу високо възнаграждение, след това не бях работил. И реално, като си подам декларация, се получаваше едно изравняване на данъка, който съм внесъл. И над изнесения данък трябваше да ми го върнат. И ми върнаха, нали, данъчните ти върнат пари, нали, това е някакво чудо. Та данъчните ми върнаха пари, с които издържах още един месец. Обаче работата отново не идваше. И се случи нещо, което е много неприятно. Страшно се пребра при родителите ми да мина на издръжка при тях. Не всеки, който е свикнал, нали, вече да има самочувствие, да се справя само за живота, извънеш, нали, да почнеш да те издържат родителите ти, не е много приятно. И аз си задавам въпроси и знам, че Господ прави нещо, обаче какво правиш, Господи? Не. На 8-я месец си намерих работа, която беше много повече от това, което аз очаквах и търсих. Едно, че работата беше хубава, престижна, на добро място, с много добър колектив. Но другото е, че на това място Господ беше подготвил нещо специално за мене. На това място Господ говори на някои хора, които да ме подтикнат да взема едно важно решение в живота си, дори фирмата го финансира това нещо. Имах възможност да направя операция на очите си, която можеше да подобри зрението ми тогава. И Господ нареди всичко по този начин. Аз тогава разбрах, че Господ е държал 8 месеца да ни си намеря работа, за да започна точно там, на това място, за да може Господ да изработи в мен една така голяма промяна и такова голямо чудо с тези операции, които се случиха тогава. Но не само това, имаше и още едно чудо, което се случи. Това е, че аз бях студент и бях много активен тогава в различни организации, неправителствени организации. Работих доброволно. И понеже това са студентски организации, и те работят през времето, когато студентите са в университет. Лятото не са толкова активни. Та реално моите ангажименти към тези организации бяха до края на май месец. Бях много ангажиран да правя и служение, да благовестваме на невярващи и други неща. Познайте кога започнах работа в следващата фирма. Точно последните дни на месец май, когато ми изтичаха ангажиментите към различните служения и организации, в които бях включен. Божият часовник е уникален. Ние не можем да знаем какво той е намислил. Но важното е през това време, когато се лутаме и се чудим, ние да продължаваме да вървим. Да продължаваме да служим. То не да вървим, но да правим неща, които са угодни на Господа. Защото има неща, за които няма нужда да получим глас или видение. Тоест да помагаш църква, да благовестваш на хората, да дадеш пари на бедния. За тези неща нямаш нужда от наистина някой да разтърси земята, за да разбереш, че трябва да ги правиш тези неща. И Павел точно това правеше. Той продължи да върви километри, защото той знаеше, че трябва да служи на Господа. Къде не знаеше? Нямаш ясно свидетелство, но знаеш, че правилното е да служи на Господа и го правиш. Така че, замисли се отново върху затворените врати в твоя живот. Какво правиш, докато чакаш отговорите на тези въпроси? И когато дойде отворената врата, бъди готов за големи дела за Господа. За апостол Павел това означаваше евангелизирането на Европа. За теб какво означава? Нека да се помолим. Всемогъщи Боже, благодарим Ти, че можем да разлистим Твоето Слово и да си задаваме трудни въпроси и да мислим какво имаш да ни кажеш днес, християните от 21 век. И как в тези прашни пътища, по които е вървял апостол Павел, и ние в модерните пътища днес на 21 век, какво можем да вземем и да приложим в живота си. Господи, ако някой в момента чака отговори от Тебе, аз съм сигурен, че много хора чакат отговори от Тебе, Господи, свързани с семейство, с работа, с финанси. Говори им, Господи, говори им и използвай това време, за да сътвориш нещо ценно, Господи, в тях. Всеки един от нас може. Ние всички чакаме от Тебе и Те моля наистина да извършиш промяна, да изграждаш характери. Но тогава, когато чуем Твоя глас, да сме готови наистина на велики дела за Тебе. Благослови всеки един и снабдявай здраве, и финанси, и работа, и най-вече силна вяра. Доверие в Тебе тогава, когато не виждаме отговорите, да се доверяваме и да Те опознаваме повече и повече. В името на Исус Христос се моля. Амин.